правили. Това е грешката тук в поредицата от променливи, да се сложи някъде по средата и точки и запетая. Трябва да има една точка и запетая на края, а преди това всички знаци, които слагам, са само запетая. Окей? Okay? И равно и имена на променливи и числа. Добре. Друго нещо, което вече не сте оригинални и масово ми се прави, обаче ще ви похваля, ако започнете вие да се справяте с това най-добре и ще се гордея с вас. Моля ви се, следете си скобите. Когато говориме на български, не казваме, не произнасяме, край до тук бяха заповедите, които са само ако се окаже истина. Но на езика, на всеки програмен език, трябва по някакъв начин да кажеме кога е края на заповедите от акото. И много е важна тази затваряща къдрава скобка, защото тя ни казва до тук бяха нещата, които трябваше да се случват, ако врага е твърде наляво. Обърнете внимание, че ако я няма, програмата ми изобщо няма да тръгне. И това е справедливо. Аз получавам грешка, неочакван край на кода и я получавам чак на 31-ви ред, където нищо не съм барал. Някои от вас даже взимат и изтриват и тая. Не знам защо решихте, че трябва още повече затварящи къдрави скоби да изтриете. Трябва да имаме отваряща и трябва да имаме затваряща и тя трябва да е на добре преценено място. Ако бъда тъп и я сложа ето тук, например, реално се оказва, че този if е вложен в предния. И ако искам да си запазя подредеността, бих го сложил ето тук. Следващия път може би ще си лафим повече за подреденост на кода. Това е нещо, което всъщност ще бачка по начин, но този начин ще е доста по-странен. Сега играчът ми сякаш е пропаднал до безкрай или може би от време на време се връща в игралното поле. Забелязвате ли да се връща? Може ли кажете кога се връща? Точно при прераждането на враг. Ето ще го направя да се вижда малко повече. Колко от вас смениха това число от 599 на нещо друго? Между другото, онзи, как се казваш, юнак? Валерий ни обясни защо трябва да е на 570, аз ще го кажа с още една идея, малко по-добри обяснения. Ако най-горната част от играча е на 570, тогава най-долната наистина ще е стъпила къде? 30 пиксела по-надолу от горната на 600. Затова наистина разумното число е 570. Ти не обясни защо избра да вадиш числото 30, това сме посочили за височина. Ето тук ли на играча? Ето това е височината на играча. Разсеях ви, измамих ви, а вие блеете. Нали? Сега беше нарочно. Аз съм зъл и ви подведах кое е височината на играча. Та я да видим как добре ще се преражда играча сега. Той си пропада много-много надолу. Аз сега, ако почна да помня, няма да се върна. Много съм пропаднал. И кода, който ме връща, в игралното поле, този код си бачка. Обаче е написан да се проверява не на всеки апдейт, а само на апдейтите, в които ще прераждам брак. Такава интересна грешка не бях правил. Един друг начин да го счупа е така да го преправя. Това, между другото, мога да го наричаме телепортация, не да като пропаднеме отдолу на игралното поле да се връщаме, а изобщо да се раждаме отгоре, което е просто един вариант. Всъщност нещо такова точно написах за врага, само че за ляво и дясно. Добре, естествено не искаме този if да е вложен, а искаме да е извън всякакви други ифове. Сега искам да подсказвам за променливата точки. Аз я създадах, но никъде нищо не правя с нея. Къде трябва да направя нещо с точки? Кога ви казах, че искам точки да нарастне? Може да ми отговорите и като номер наред от кода ми.
на кой номер ред от кода ми трябва точки да се увеличи. Не ме кефат четиримата души, които дигнаха ръка. Искам някой по-изненадващ да дигне ръка. Още хора. Слушам те, Юнак, ти рядко дигаш ръка и ще се радвам на мнението ти. Моля? Ти чу кога искам да давам точки на играча. Ако днес си слушал, си ме чул, че даже бях предложил тази променева да не се казва точки, а брой прераждания. И би трябвало, ако си слушал, да знаеш кое място от кода ми. Аз пиша кода, с който враг се преражда от дясно. Слушам те, мъжки. Как го направи? Вътре в къдравите скопки на този, в който проверява дали врага не ми е твърде наляво, защото ако е твърде наляво, го прераждам от ясно. И кавички, предполагам. Искаш да напиша точки тук. Не те разбирам, може би. Това ще печата текста точки. Но няма да печата никакво число. Аз, например, ако съм се разминал в 15 врага, бих искал да знам, че точките ми са 15. Ето сега се отпечата точки, което е готино. Ето сега пак се отпечата точки. Между другото, аз ако съм много внимателен, мога да преброя, че точки се отпечата от 3-4 пъти. Но аз не мисля, че игрите ви карат така да броите неща. Всъщност това не е вярно. Има игри, в които, примерно, ви рисуват 5 сърчица или 5 златца. Обаче, ако станат 30 или 300, няма да ви карат да ги броите, нали? Добре. Още по-малко в... Та, какво бих искал да се случва с променливата точки на този ред? Е, че много подсказах. Аз приех от тебе, че ти си нацелил правилното място, където наистина се преражда враг, но не сте ми отговорили какво да се случва на стойността на променливата точка. Това е лесен въпрос. Миналия път си лафихме за променливи и си лафихме как те да се увеличават. Например, един вариант да ги увеличаваме е да напишем точки равно на милиард. Ако е било по-малко, ще се увеличи, ще стане вече милиард. Обаче след следващия разминат враг, ще стане ли милиард и едно? Пак ще стане милиард точки. Тъй, че как от милиард да минаме към милиард и едно? И после от милиард и едно да минаме към милиард и две точки. Плашиме, че много малко хора дигат ръка. И двамата не сте програмирали до сега, или? Слушам те. Точки да стане от точки плюс едно. Я да видим колко добре ще бачка това, колко добре ще показва точки. Ми, това ще се окаже, че изобщо не ми показва точките, що пък така да не ги показва гъдняръщино, лош код. Какво да направя, че точки да се показват? И кога е добър момент да се показват? Айде един лесен въпрос. Аз ще избера кой да ми отговори. Искам да ми отговори... Юнака на края на първия ред със синьото. Здрасти! Как да направя точки да се показват? Какъв ред код ми е нужен? Слушам те, мъжки! Казваш в Draw да напиша нещо за размери. Какъв ред код предлагаш?
Кажи сме от това, което имаш предвид, защото не те разбрах, защото може би не те чух просто. Какво означава да направя размери? Сега не те чувам. Добре, context.fill-rect. Така, после. Точки хикс. То, хикс не е нещо, което реално искам да се мести из игралното поле. Нямаме си точки хикс и точки y. Точки е променлива, която... Да, това е. Точки е отделна променлива. И аз нямах идея да я рисувам по този начин. Правилният отговор би бил console логвай точки. Това се надявах да чуя. А това, което ти тръгна да предлагаш, е нещо особено интересно. Айде за начало ще покажа какво се случва с точки. Сега на всеки... Не знам ли забелязахте, на всеки draw се печаташе undefined заради този 17-ти ред, после пък се смени на nota number. Това е смахнато. Защо ми се печатат такива идиотски стойности? Точки трябваше да е някакво готино число увеличавало с по едно. Слушам те. Къде да я дам? Вече на 9-ти ред давам стойност. Моля? А, още при създаването трябвало да има някаква начална стойност, например 5000. 5000 добра начална стойност ли е за точка? Я да видим сега какво ще се печата тук в тая грозна конзола. Чакайте, че нещо ми е запецнал компа. Виждам някакви други спамове, които ще ги разкарам сега. Ред 7 ще го разкарам. Не. Нещо съвсем друго виждам вече. Тоя комп взе да страда. Тотално ще затворя всичко това. И ще отворя в нов браузър, в нова конзолка. И вече мога да видим как точките ми бяха 5000 и станаха 5001, 5002. Аз 5003 пъти ли съм се разминал с врага? Колко пъти съм се? Значи, кое би било подходяща начална стойност за точки? Добре. Мога да обърнете внимание какъв досаден спам се развива в конзолата ми. Тия неща не се печатат поведнъж, а по 157-8 пъти. Може би ще е готино да го оправим това нещо по някакъв начин. А иначе до тогава да доразвия идеята, която не знам дали младежа се опита да разкаже. Какво ще кажете, ако нарисувам ей такова нещо. 5 точки 10. Това идиотско ли ще е да го рисувам? Я да го видим какво ще е това нещо. За сега нищо не се вижда. А саде, взе ли нещо да се вижда? По подобен начин се държат хелдбарчетата, т.е. нещата, които показват колко кръв, колко живот остава на играча, само че точно наобратно те обикновено се намаляват. Виждате, че при всяко следващо прераждане на врага, това хелдбарче нараства. Добре, това беше креативно, не знам дали това предлагаше Юнак, мисля, че не го предлагаше това. Но пък е добре да го споменеме. Аз ще разкарам този ред код от тук и искам да ви попитам какво да правя с този console log. На кое място ще е по-малко спамещ този ред код? Слушам те. На key-up бих могъл даже изобщо да не си разбера колко са ми точките.
Вече имам две точки. Три. Четири. Какво да направя, че да разбера колко са ми точките? Слушам те. Не да кликна, а да натисна нещо. Обаче сега пък стана спам, като почнах да подскачам и стана спам. Това май не е най-готиното място, което да си печатам точките. Слушам те, юнак. В апдейт нямало да бъде спам. Това реч се изпълнява ли на всеки апдейт? Този ред е извън кадровите скобки на всякакви ифове. Този ред е единствено в кадровите скобки на апдейта. Затова ще се изпълнява на всеки апдейт. И виждате наистина кошмарен спам. Нали? Слушам те. Кой от двата ифа, извинявайте, разбрах? Този if брои, проверява за прераждане на врага и брои точките. Това е добро място. То се случва рядко. То се случва само тогава, когато има промяна на точките. И това е добро място, наистина. И може да видите, че вече точките, всеки един мой резултат се печата само поведнъж. Нали така? Обаче, не се кефа. Колко ми е резултата в момента? А колко трябва да е сега? А сега? Какво е 11 време? Чакайте, какви глупости говорите? Ето тук гледайте. Аз рефрешнах. Добре, извиняйте, не ми се разбра, аз рефрешнах. Рефрешвам пак. Колкото са ми точките в момента? А сега колко ще станат? Някакво забавяне постигнах. Как го постигнах? Ти даже имаш идея, обаче аз няма да го коментирам сега, даже може би ще ви остане за домашно.